Здравейте, бъдещи и настоящи родители! Казвам се Петя Лечева, главен редактор на списание Кенгуру и заедно с най-голямата българска тъканна банка Биорегенерация продължаваме нашите срещи на живо в фейсбук страниците на тъканната банка Биорегенерация и на списание Кенгуру. Днес наш гост е доцент Милена Георгиева, молекулярен биолог. Здравей, Милена! Здравейте! Милена работи в сферата на епигенетиката, една доста млада наука. Нашата тема днес е свързана с това как епигенетиката присъства в нашия живот, нейната връзка с стволовите клетки. Много благодаря, че отдели от времето си да бъдеш тук на нашата среща. Едва ли в научните среди често ти задават този въпрос, но може ли така за нас да разкажеш с няколко думи какво представлява епигенетиката и как тя е част от нашия живот? Тоест, с какво ни е полезна на нас общо хората? Да, за мен също удоволствие да бъда с вас. Винаги ми е много приятно и въпросите винаги са много интересни. Епигенетиката е всичко това, което правим в ежедневието си. И мисля, че с това отговаряме основно на въпроса, защо е толкова важна. Епигенетиката е начинът, по който се храним, начинът, по който се движим, начинът, по който отглеждаме децата си. Често пъти се казва, че тя е млада наука, но тя не е много млада наука. Тя изобщо не е млада наука, защото още с емпиричните си наблюдения Хипократ преди новата ера е дефинирал до известна степен понятието на това, че околната среда и факторите, като сезоните, смяната на годишните времена, влияят много сериозно върху начина, по който различните хора се разболяват от едни и същи заболявания. И още тогава той дефинира понятието, че околната среда влияе върху нашата наследственост. Разбира се, науката е нова като разбиране и модерността идва от факта, че когато беше секвениран човешкия геном 2001-2003 окончателно, тогава стана ясно, че ние генетично не се различаваме много. Аз и вие се различаваме по-малко от 0,1% като генетична информация и стана ясно, че има нещо друго, което кара тази генетика да работи различно и да ни прави различни. Вие да изглеждате по начина, по който изглеждате, аз да изглеждам по начина, по който изглеждам, въпреки че генетично сме доста подобни. Нещо повече, започнаха много бурно изследвания с еднояйчни близнаци, които са в основата на епигенетиката и фокуса на нейното модерно разбиране. И тогава беше установено, че тези напълно еднакви като генетичен материал индивиди се разграничават много съществено по начина, по който се разболяват, по начина, по който живеят. Много често те умират от различни заболявания. Единият може да развие шизофрения, другият никога да не развие. Единият да развие Паркинсон, другият никога да не развие това заболяване. И стана ясно, че факторите на околната среда модифицират нашата генетика и я карат да работи различно. Епигенетиката изследва всички тези изменения в наследствената информация, без да има изменения в генетичния код. Тоест няма промяна в молекулата на ДНК. Какво влияе? Кое всъщност остава отпечатък върху ДНК-то? Кое влияе на това, определя това какви ще бъдем? Това са тези химически модификации, които се натрупват върху генетичният код. Тоест епигенетиката означава нещо, което е над генетиката и това са биохимични молекули, които се натрупват върху молекулата на ДНК. Опитвам се да го обясня разбираемо за зрителите. Идеята е, че се получават химически модификации върху молекулата на ДНК и върху протеините, които организират. И това е нещо, което ние унаследяваме. Тоест не си представите, че в нашите клетки ДНК е просто една свободна гола молекула. Тя е пакетирана и организирана много сложно и епигенетиката играе много важна роля в това нещо. Тя модифицира ДНК по начин, по който да я компактизира, да я събере в ядрото и по този начин да я съхрани. И когато променяме този епигенетичен код, тези биохимични модификации, тези химически изменения върху молекулата на ДНК и протеините, ние променяме и наследствеността, която предаваме на нашите бъдещи деца. Тоест, ние предаваме наследственост, която е закодирана в молекулата на ДНК и наследственост, която е закодирана в химическите модификации върху молекулата на ДНК и протеините, които я унаследяват. Тоест имаме едва ли не двойна наследственост. Генетичният код и нещо, което се намира отгоре. Така нареченият грим на нашата наследственост. Тоест всеки от нас носи генетичен код в себе си, в който са кодирани някакви наследствени заболявания и така нататък. Чудесно. Но това не означава, че ние сме обречени задължително да се разболеем в някакъв момент от тези генетични заболявания. Тоест не сме, поколенията преди нас, които носят със себе си, са ни донесли този наследствен код, всъщност може да избягаме от това нещо.
Трябва да разграничим, въпросът е чудесен, трябва да разграничим наследствените генетичните заболявания, които се дължат на мутации в нашата ДНК. Това е различно от това, за което ние говорим. Тогава, когато има мутации в молекулата на ДНК, които водят до генетични или наследствени заболявания, тогава ние не можем да променим този генетичен код. Разбира се, с начинът си на живот ние можем да подобрим изявата на това патологично състояние, т.е. да намалим неговите негативни прояви в човешкият организъм, но не можем да променим, т.е. да поправим генетичната мутация. Но това са само 6000 мутации, които са в около 20 000 човешки гена. И това са много малко мутации, които да предопределят вида заболяване при човека. Повечето от заболяванията, като сърдечно-съдови, като невродегенеративни, стареенето като молекулярен и биологичен процес, се дължат на нарушена епигенетика. Ракът също е едно от заболяванията, при които в много голяма степен, много висок процент, променената епигенетика, която зависи от начинът ни на живот, влияе върху начина, по който ще се прояви и ще протече това заболяване. Влияе, разбира се, върху начина, по който то ще се повлияе от прилаганите терапии. Разбира се. Тоест, ние не сме напълно зависими от нашата генетика. Разбира се, че ние сме проявата на тази наследственост, но ние сме господари на тази генетика. Тоест, ние можем да модифицираме изявата на нашите гени с нашият начин на живот и по този начин да повлияваме на изхода на проявленията на нашата наследственост. Тоест, ние сме господари на нашата генетика. И още когато секвенираха човешкия геном, едно от мотото, което излезе в почти всички научни журнали и, разбира се, научно-популярни, беше: ДНК не е нашата съдба. Разбира се, това е много силно казано, но в много голяма степен е вярно, защото ние можем да повлияем начина, по който тези гени работят. И то много успешно. А храненето има ли отношение върху епигенетиката и доколко то е важно точно за това да надграждаме, да избягаме от някаква наследствена такава предразположеност? Храненето, храната е много важен епигенетичен фактор. Аз често казвам, че това е най-важният епигенетичен фактор, най-мощният епигенетичен фактор, защото всички се сблъскваме с храна по няколко пъти на ден. И разбира се, дълго време смятахме, че тя е само източник на градивни единици и на енергия за човешкият организъм. Сега много добре знаем, че тя е източник на тези химически групи, които маркират, гримират молекулата на ДНК и, разбира се, повлияват нейната епигенетика. Това е много мощен епигенетичен фактор, който снабдява тялото, клетките и нашата наследственост с всички тези молекулки, които ще се прикачат към молекулата на ДНК и ще доведат до променена епигенетика. В момента в моето и във вашето тяло има над 4000 различни биологично активни съединения, които свободно си циркулират. Те са в резултат на нашето хранене, те са в резултат на приема на медикаменти, не само в този момент, а и на много години преди този момент. Тоест, ние сме отпечатък на начина, по който се храним, начина, по който са ни хранили. Дори сме отпечатък на начина, по който са се хранили нашите родители и прародители, което е най-революционното, но има изключителни примери от края на Втората световна война, когато заради окупацията, германската окупация на Нидерландия, в резултат на 3-4 месеца всички бременни жени, всички хора са били подложени на геноцид, но определено бременните жени са били интерес за учените, защото се оказва, че неправилното хранене, високата доза стрес, която те изпитват през този период, се отразява на няколко поколения след това на всички холандци, което е изключително интересно. И това са научни доказателства, което означава, че храната – много мощен фактор, но и начинът на живот, стресът са факторите, които могат тотално да модифицират молекулата на ДНК и ние да предадем това нещо поколение напред. Не само на нашите бъдещи деца, но и на техните деца. Голяма отговорност, наистина. Много голяма отговорност носиме, защото предаваме не само нашите гени, но предаваме и начинът си на живот. Изключително важно. Добре, в тази връзка има една популярна шега за това, че всичко, което носи удоволствие, или е вредно, или е незаконно. Означава ли това, че непременно трябва да се откажем от всички изкушения на масата? Нищо подобно, защото особено напоследък има едно много така интересно, аз казвам зелено течение в сферата на храненето, защото вече все повече млади хора и не само млади хора, хора в средна възраст обръщат внимание на храната и то е благодарение на всички тези вебинари и събития, които ние организираме и с биорегенерация. Тоест ние прокламираме и всъщност комуникираме идеята на това колко отговорни сме с начинът си на живот. И всъщност се оказва, и София Йотова ви беше даже част от вебинара и тя е така нареченият кулинарен архитект, който успява с целия си талант и креативност да създаде нещо, което е удоволствие за сетивата.
Тоест, не е необходимо здравословното хранене да бъде нещо, което е неприятно или е нещо, което е негативно за нашия организъм. Напротив, аз винаги казвам смисъл към храната. Това не означава, че когато се наложи да изядеме една вафла, например, трябва да изпаднем в дълбока депресия. В никакъв случай. Все пак аз говоря за изменения, които се натрупват в хода на дълговременни практики на нездравословен начин на живот. Но ако говорим за бременни жени или за хора, които са в репродуктивна възраст и планират да имат бъдещо поколение, хубаво да знаят, че ако планират такова нещо, трябва много преди зачеването да обърнат внимание на начинът си на живот, а не в забързаното ежедневие да си извиняваме с това, че нямаме време, защото едно здравословно хранене се приготви в рамките на по-малко от 20 минути. И аз даже съм пословична вкъщи, като им казвам, за 20 минути ще бъде готово. Те даже така вече така леко подигравателно подхождат, но за 20 минути наистина в чинията човек може да има палитрата на дъгата като хранителни продукти и нутри съставки и да бъде красиво, вкусно и здравословно. Така че тази максима, всичко здравословно е неприятно за организма, отдавна вече мисля, че не е на дневен ред. Много благодаря за тази отговор. Така олекна ми много. Епигенетиката и стволовите клетки. Каква е връзката им? Епигенетиката и стволовите клетки. Това е, може би, най-интересното нещо, което можем да дискутираме, защото нашите стволови клетки, особено тези, които са в началото на нашето раждане, са най-наивните клетки. Те са най-лишени от този грим върху тяхната наследственост. Най-наивните, но най-компетентните клетки. Защото? В зависимост от начина, по който се подават сигналите от околната среда, в зависимост от начина на хранителните вещества, които им се подават, тези стволови клетки могат да се специализират в различен тип клетки. И представете си една и съща генетика в резултат на различните хранителни фактори, в резултат на различните условия може да бъде стимулирана към специализация в клетки на кожата, епителни клетки или в клетки на мозъка, неврони и така нататък. Тоест, точно тези клетки са най-наивните, най-отворената система за манипулации. Знам, че не харесваме думата манипулация, но се използва в науката и в научната практика. Тоест, модифицираме тяхната генетика с начина, по който ги отглеждаме и по този начин можем да ги специализираме в различни видове тъкани, в различни видове органи. Те са най-добрият потенциал за модифициране на генома в насока, която ние искаме да насочим тези стволови клетки. Най-наивните, но най-компетентни клетки. Много мощен генетичен материал, съхранен в тях, който е нашият генетичен материал и който можем да насочим към специализация към различни видове клетки, тъкани и органи. Извинявам се. Стволовите клетки те носят генетичния код, нали така? Целият генетичен код на нашия организъм. А в такъв случай, ако в този генетичен код са заложени някакви наследствени заболявания, как стволовите клетки могат да бъдат използвани за лечение, ако те така или иначе в себе си носят нещо, което не би могло да бъде проблем? Това беше един от казусите, който коментирах с един мой приятел, който има такова генетично вродено заболяване и на него му беше предложена терапия с стволови клетки, но беше предложена терапия тогава с негови стволови клетки, мезенхимни стволови клетки. И тогава коментирахме с него, че всъщност не е необходимо да се подлага на тази терапия, защото тези клетки вече носят неговите мутации. Така че стволовите клетки от мен, примерно, ако аз не нося генетични заболявания, могат да бъдат един невероятен ресурс за регенерация, за използване, за експериментални терапии с стволови клетки, не дай си Боже, ако се наложи. Но ако те носят генетичен отпечатък на някакво генетично заболяване или мутация, тогава се подхожда към лечение и експериментални терапии с стволови клетки от други донори. По принцип, стволовите клетки са много богат резервоар на възможности за работа в експерименталната биология и както видяхме в съвременната пандемия, се оказа, че всъщност точно тази експериментална молекулярна биология, вирусология, всъщност имат нужда от точно такива моделни системи, с които да работят и да могат да създават представа за начина, по който протича едно или друго заболяване. Така че, ако те са от донор, който има генетично заболяване, тогава те не са подходящи за лечение, защото те носят целият този генетичен материал като копие на организма, от който са взети. Но ако те са от индивид, в който такива проявления няма доказани, тогава те са потенциал за невероятни експериментални, клинични и, разбира се, терапевтични приложения. Разбирам.
Може ли още веднъж с няколко думи така да обобщим конкретно какви действия трябва да предприемем и е добре да предприемем, за да подобрим епигенетиката на нашето поколение за напред, за в бъдеще? Всичко е в нашите ръце. Действията, които трябва да предприемем, е да живеем с смисъл към храната, смисъл към двигателната си активност, смисъл към стреса, на който се подлагаме. Защото всеки един от тези фактори, и не само, дори нашето взаимодействие в момента, взаимодействието между хората, разбира се, емоционалната интелигентност, наличието или отсъствието на такава, говорихме преди малко за пациентите в момента, че имат нужда от емпатия от страна на медицинските работници. Всички тези ситуации, в които се поставяме в ежедневния си начин на живот, дават отпечатък върху нашата епигенетика. И когато ние осъзнаваме, че едно или друго действие, дали то е нездравословен начин на хранене, дали то е липса на двигателна активност, влияе върху изявата на нашата генетика, това означава, че ние можем да модерираме и да променяме начина си на живот. Да обърнем повече внимание на зеленолистните зеленчуци, например, да присъстват повече цветни плодове и зеленчуци върху масата. Разбира се, това не означава, че трябва да се лишаваме от някакви любими храни и други навици, но да съчетаваме полезното с това, което наистина ни харесва и да създаваме същото поведение в нашите деца, защото всяко нещо се учи. И когато се започне от много манички, те да бъдат привиквани към хранене с повече зеленчуци, това остава за цял живот. Примера е моята дъщеря, примера са моите племеници. От много малки те се хранят с много плодове и зеленчуци. От много малки. В резултат на което в момента те не сядат без шарена салата, без плодове и зеленчуци, докато имам приятелки, които се оплакват, че децата им изобщо не хапват никакви плодове и зеленчуци. Но това става с примера, който ние даваме. Това е мисъл за начинът ни на живот, мисъл за това, че ние предаваме този отпечатък върху нашите бъдещи поколения, мисъл за това, че не само генетичен материал предаваме, защото аз винаги казвам, човек може да има блестяща генетика. Може да има генетиката на столетници, на хора, които са с много така изявено дълголетие и липса на всякакви заболявания. Но когато тази блестяща генетика бъде поставена в едни неблагоприятни условия, няма шанс тя да изяви своите блестящи качества. И обратното, когато имаме не много добра генетика, въпреки че това е доста лаическо понятие, но една генетика, в която има известни проблеми и вероятност от развитие на патология, поставянето на такава генетика в благоприятни условия, в условия, в които имаме здравословно хранене, двигателна активност и, разбира се, по-ниски нива на стрес, ние имаме възможност да надхвърлиме възможностите на блестящата генетика. И това са доказани факти. Така че никой не трябва да се успокоява, че притежава гените на своите столетници прародители, защото начинът му на живот се отразява върху начина, по който тези гени работят. Така, един последен въпрос, може би малко в страни. Освен физически белези, епигенетиката изследва ли характера на хората? Това е много хубав въпрос. Аз често съм лектор на конференции, които са свързани с интелигентността и емоционалната интелигентност и хората питат, има ли гени, които предопределят един човек да бъде по-интелигентен или по-неинтелигентен. И аз казвам, не, има комбинация от гени. Но комбинацията от гени означава начин на работа на тези продукти на тези гени. И това отново е епигенетика. Така че да, беше доказан един ген DDR5, който е отговорен за това да бъдем малко повече интелигентни от неандерталците, например, но същия беше намерен и в неандерталец, което означава, че начинът, по който гените работят, всъщност е нещото, което ни прави малко по-интелигентни, малко по-емоционални, малко по-емпатични, малко по-емоционално интелигентни. Тоест, имаме генетика и епигенетика и те са двете страни на една и съща монета. Тоест, това не е нещо свише, това не е нещо, което е езотерично. Това са химически модификации върху молекулата на ДНК. Нещо, което стои върху нашия генетичен код, маркира го, маскира го и го кара да работи по различен начин. И когато го маркираме щастливо, както аз казвам и винаги го ползвам, това така наречения happy епигеном, т.е. щастливият епигеном, тогава шансовете ни за един прекрасен живот на нас и на нашите деца са 90%. Много благодаря за интересния разговор. Благодаря и на вас, че бяхме заедно. Видеото остава налично в Facebook страницата на Тъканна банка Биорегенерация, на стволовиклетки.bg и в Facebook страницата на списание Кенгуру. От името на целия екип, с който работим тук, ви благодаря още веднъж. Бъдете здрави!